Защо дойдох в България? Заради мъж ли? Исках да избягам от мъжете в Ню-Йорк и особено от спомените за последната си връзка, която продължи твърде дълго и свърши много мъчително. Вариант за спасение е едно – секс без емоции. Баровете са пълни със самотни мъже, които уж търсят жената на живота си и може би това си ти. Поне до сутринта. Но в повечето случаи ти искат номера. Не го разбирам. Знам, че няма да се обадиш, пич. Не преигравай. И аз исках само секс. Не да обядвам с теб и майка ти на другия ден. Вариант за спасение 2. Ядеш и пиеш колкото можеш, докато не се превърнеш в жалко, оголемено подобие на себе си. След една много тежка раздяла, толкова бях прекалила с всичко, че накрая се оплаших и отидох на лекар. Влизам, разказвам му. Той вади някакъв въпросник и започва да ме разпитва. Колко алкохолни единици приемате средно на седмица? Единици, мисля си аз. По-скоро стотици. И ей така, изведнъж решавам да съм честна, ама напълно. И признавам. 4 бутилки. Вино ли? Питаме той. Не, алкохол. Истински. Откровенна съм аз. Той само преглъща шумно и продължава със следващия въпрос. Разкажете ми за хранителните си навици. Започвам да говоря, а той ме спира едва на обяда. Така. Имате нужда от диета. Значи, на закуска ще изпиете едно смути. За обяд ще напишете статус във Фейсбук, че сте започнали деня си със здравословно смути. А за вечеря ще сложите фъстък под възглавницата и ще се надявате да сънувате пица. О, Боже! О, Боже! О, Боже! Наистина съм в рая! Изключително галантен, много хубав и неприлично млад мъж ме спира в коридора, обясни ми как не е редно красива жена като мен да се разхожда сама и ми предложи да ми покаже тайните на София. Дадох му номера си. Междувременно обаче, нищо не ми пречи да се възползвам от приятната компания на други хубави български мъже. Опознай града чрез неговите жители, особено ако са привлекателни. О, Боже! Нахалният младок наистина се включи. Кани ме на обяд утре? Отговарям му с хладно, издържано окей. И независимо от развръзката, всяка първа среща изисква ново, хубаво и скъпо бельо. Обаче към купуването на бельо отношението ми винаги е било горе-долу. Долу никакъв проблем. Горе малък проблем. Почти никакъв. О, Господи! Това не е ли мъжът, заради когото дойдох в България? Трябва да го настигна. Не ме интересува. Ще го извикам. По дяволите! Забравих му името. Той спря. Обръща се. И побягна.